Здравейте и добре дошли в още един епизод на Дневничетата на Арчи. Няколко дни, но Чочи претърпя операция и затова решихме да изчакаме, докато се възстанови и му минат всички процедури по лечението, за да може да отпразнуваме едната годинка на Арчи и днес ще празнуваме именно това. Днешният ден е изцяло... Днешният ден е изцяло посветен на Арчи и целият ден ще го прекараме заедно, за да може да си изкара хубаво празника и да почетем хубаво така... едната му годинка, затова ще ви вземем с нас на цялото му приключение днес. Нали, Арчи? Започваме рождения ден на Арчи, като се отбихме първо за лакомства в кучешката пекарна, защото накъде е рожден ден без лакомства. Оттам му взехме кексче, за да може да му отдухнем свещичката, която ще видите малко по-напред във видеото, както и някои лакомства и едно подаръче, което също ще ви покажа малко по-натам. To do for you to be with me, what will it take for you to see? Yeah. We are meant to be. Yeah. What I got to do for you to be with me. След това се отбихме и в моя кучешки рай, Чикита Fashion Dog. Тук е любимото ми място. Може би сте гледали видеото на пазар с Арчи, където пазарувахме точно тук. Този магазин го обожавам и нямаше как да не се отбием точно на рождения му ден. Но този път, освен за подаръци, дойдохме и по друг повод, тъй като тук имат салон за кученца и му направихме така една спа процедура като подарък за рождения му ден. Започнахме с измиване с шампуан и балсам, които са специално за кученца, не им вредят на очички, на ушички и наистина много добре се отразяват на козинката, защото самите продукти са много хубави. С балсама Арчи получи и специален масаж, който той обожава, както знаете. Това е най-страхотното нещо за него и наистина имаше удоволствието да така получи един хубав масаж, тъкмо да се втриете съставките в козинката му. И след това му сложиха една протеинова маска, която заздравява косама. Може би знаете, че Арчи имаше проблеми с козинката, имаше гъбички и това така доста добре му се отрази на козинката. Тази протеинова маска беше невероятна. След това преминахме към изсушаването, което съвсем не е любимата част на Арчи, но няма как бе да се изсуши козинката му, защото знаете, малките породи са много болнави и много лесно се предразполагат към всякакви болести, особено от настинка, така че трябваше добре да изсушим козинката му. Това почистихме очичките и ушичките му. Като ме питахте за пачовете за очи и уши, които почистих във видеото с къпане на Арчи, от Чикита Fashion Dog ги закупих и накрая минаха лапичките му с дезинфектант, който е срещу бактерии и всякакви такива мръсотии, което ми се стори страхотно и аз мисля да си взема такова. И минахме с кучешки парфюм и накрая Арчи ухаеше страхотно. Аз си взех този кучешки парфюм, защото наистина
аромата, който така излизаше от Арчи, беше страхотен, наистина много, много, много хубаво мирише този парфюм. И дойде ред и на подаръците, които Арчи получи за рождения си ден. Започваме с това кошче, което е от Chiquita Fashion Dog. Просто много ми хареса. Много ми хареса шарката, цвета, колко е мекичко, а и Арчи си нямаше ново кошче. Тази блузка Military също е от Chiquita Fashion Dog. От кучешката пекарна му взехме ето тези лакомства, които са кожени такива кожички от прасе. Тази топчица му я взех от един китайски магазин, просто той много обича меки неща, с които да си играе. И тази купичка отново от кучешката пекарна, на която пише My Prince. Аз имам още една подобна купичка и нямах втора такава, която да е кралска, и затова му взех тази. И от Chiquita Fashion Dog получи една страхотна картичка, за която много благодаря. Наистина там винаги получаваме страхотно отношение. Те поздравиха специално Арчи за рождения ден и го поканиха на кучешкото парти, което ще бъде във вятърните мелници. От кучешката пекарна му взехме и това кексче, с което сега ще отбележим рождения му ден. След като духнахме и свещичките, трябваше да излезем навън, за да поиграе хубаво, да си играем, да бягаме. Той най-много обича, когато бягам с него, докато му мятам топката, а не просто да му я мятам и той да ми я носи. Затова нямам и много кадри от тук, но наистина исках така хубаво да се натича, да поиграе, да бяга без каишка и да си изкара наистина хубаво рождения ден. И рождения му ден няма да е толкова специален и завършен, ако няма любимият му масаж, който той толкова много обича, както може би виждате. Ако сте гледали мои сторита в Instagram, знаете, че Арчи обожава масажите, особено с този масажор, който си купих от Jumbo за себе си, но случайно така реших да пробвам и се оказа, че това е любимото му нещо, и така приключихме неговия специален ден. Чао и до скоро!